Николай усещаше някакво неясно и все още неоформено съмнение. Бе сигурен, че е минал покрай факти, без да успее да ги свърже. Имаше нещо, което като хладна сянка лягаше върху всичките му разсъждения. Свикнал да се доверява не само на интуицията си, той започна методично да си припомня събитията от последните дни. Работата по убийството в Люлин вървеше по установените правила. Очертаваше се скоро да излязат на конкретните извършители. Колегите от отдел наркотици бяха оказали неоценима помощ, предоставяйки някои сведения от свои агенти. Със съвместни усилия бяха попаднали на добре организирана мрежа, която бе започнала да се разплита отдолу нагоре. Всичко сочеше, че се е оглавявала от все още неизвестен крупен бизнесмен, който чрез посредник е ръководил трима координатори. Единият бе убитият Флюлин. Вторият все още бе на свобода, но за него вече доста се знаеше, включително и прякорът му. Викаха му вълчето, но по-скоро притежаваше хватката и маниерите на вълк единак. Очакваше се скоро да падне в поставения за него капан. А третият, известен като браснача, съвсем наскоро бе заловен. При това с голямо количество дрога. Бил я получил от някаква блондинка на име Весела. Освен информация за мястото и твърде оскъдните данни за тази личност, от задържания не бяха успели да изкопчат повече, тъй като още по време на първия разпит бе получил епилептичен припадък и бе настанен с строга охрана в болницата на МВР. Колегата от наркотици описваше с цветисти думи поведението му. Всички отначало мислили, че ги разиграва и симулира. Развикал се, затръшкал се, започнал да си скубе косата, която изтръгвал из корен на цели кичури. Николай възбудено скочи и тръгна да мери кабинета си с широки крачки. Ето това беше. Като че ли това бе гвоздичето в обувката, което от известно време му убиваше. Тези коси, които се смъкват на вълма. Хвана с ръка косата си и я е подръпна. Беше направо невъзможно да откъсне повече от един-два косама, а и те не се даваха без болка. Какво ли би било усещането при изтръгване на цял кичур? А съвсем наскоро пак чу нещо за нечия коса. Отвълнение отново запали цигара, макар че току-що бе загасил предната. Ето кое го глождаше вече трети ден. Когато в кабинета на Питона изпращаха майор Кирилов в пенсия и стана дума за болестта на Великов, някой бе споменал нещо подобно. От лекарствата на Росен започнала да му окапва косата. Точно по този странен начин. Самият Николай бе свидетел как Калоян Каменов с лекота отскубна цял кичор от косата си. Не изглеждаше да го боли. Той просто е хвана и изтръгна из корен. Непременно трябва да му зададе някои въпроси. Пресегна се и набра номера на мобилния му телефон. Никой не вдигаше доста дълго време. Най-накрая се обади задавен от сълзи женски глас. През хълцанията жената съобщи, че миналата нощ мъжът ти е починал. Николай веднага се свърза с болницата, откъдето му дадоха съвсем точна, макар и доста засукана заради терминологията, медицинска диагноза за смъртта на пациента Каменов. Аутопсия не се предвиждала, тъй като нямало никакви съмнения в естествения характер на настъпването на леталния изход. Звучеше му твърде познато. Някъде беше чел нещо подобно. Някъде в някакъв криминален роман. Николай разтърка чело. Постепенно си припомни. Беше много отдавна, още учеше в академията и бе впечатлен от описаната история. Ставаше въпрос за преднамерено отравяне с талии. Набелязаните хора умираха от най-разнообразни болести. От мозъчен тумор до бронхопневмония, от инсулт до парализа, от гастроентерит до епилепсия. От някоя по-обикновена или по-екзотична болест, но винаги под грижите на нищо не подозиращите и за това безпомощни лекари хвърлили всички усилия в една предварително загубена битка. Взет по-отделно, всеки конкретен случай не будеше ни най-малко съмнение за насилствена смърт. Единственият общ симптом бе окапването на косата. Ако това бе вярно, то талият бе идеалната отрова. Стига да не бъде заподозряно прилагането й. Тогава човекът просто си умираше от най-естествена болест, провокирана от отровата в най-слабото място на организма му. Николай потърси информация в интернет и попадна на доста интересни сведения, които изцяло потвърждаваха догадките му дори открил описание на симптоми, сходни с свръхестествените способности на Калуян Каменов. Някакъв тип тровил стали и колегите си, за да ликвидира свой бизнес партньор, на когото дължал пари. И он я развил невероятен слух, като почнал да чува звуци през няколко затворени врати. Взе един лист и започна да чертае схема на връзките на лицата, за които имаше съмнение, че са били отровени. При всяко убийство има мотив и субекти облагодетелствани от него. Но кои биха могли да бъдат жертвите? Естествено, първата кандидатура бе на Росен Великов. Свърза кръгчето с неговото име с няколко триъгълника, в които вписа имената на хора от най-близкото му обкръжение. Мисълта за Габриела като най-вероятен изпълнител го блазнеше. Тя имаше и мотив, и най-голяма възможност да му даде по съвсем тривиален начин отровата. Но пък след чутата история на неговия живот не можеше да отхвърли с лека ръка и другите възможности. Смъртта поне на двама души, поръчана или причинена от неговите действия, пораждаше купи интересни версии. Като професионалист, трябваше да огледа ситуацията от всякъде. Следваше кръгче с името на Калоян Каменов. Получаваше се интересна хипотеза за отношенията между него и Росен, като Габриела отново фигурираше с мотив и възможност. Но съществуваше и друга вероятност. Каменов знаеше твърде много, а бе въвлечен и в далаверите на Великов. Начерта още един кръг за Браснача и се замисли. Нямаше никаква информация.